Болки в кръста има сестра ти. Каза, това ще беше много изправено. Сядай тук, сестра. Сядай. Да. В името на Исус, сега твоите двата крака са равни в момента. В името на Исус, гръбнака да бъде изцелен и възстановен. И виж сега, въпреки че бяха равни, сега левия крак расте. Виж, става 1 см, 2 см. Виж какво става? 3 см пораста. Ти забелязваш ли го? Почувства ли го това нещо? Бяха равни. Привидно всичко беше наред. Сега започва десния крак да расте. Виж как расте. Гледай, гледай какво става. Огъня на Светия Дух върху тебе, върху гръбнака ти. Стани! Слава на Исуса! Вие видяхте ли? То оттам не се вижда. Да. Слава на Бога! Ева! Бъбрика! Кистата да изсъхне в името на Исуса. Сега, я се раздвижи да видим, нали имаше болки? Какво нямаш? Имах много време болки и сега чувствам, че нямам болки. Къде имаше болки? В коляното имаше болки в колената, а сега ги няма болките в колена. Няма ги. И къде отидоха тия болки? Слава на Исуса! Той взе на себе си нашите немощи и понесе нашите болки. Честито, бъди изцелена!